Има едни дни, в които правиш нещо за първи път. Е, днес ще бъде един от тези дни. Закъснявам. Добре, почти пристигнахме. Ало, аз съм тука. Мисля. Сбърках адреса. Как ти имаме да ги минат, Крис? Да, малко е хладно, е. Жуто, снимай реклама. За Теленор. Пускат новата услуга Upgrade. Добър апетит. Тук ли сме? Това е видео. И с две думи... Ако искаш следващия модел на телефона, ще ти да знаеш какъв е. И начало! Се пускаш апгрейд. Добре, обиколихме локациите, снимахме всички кадри. Моите една секунда и половина слава в тази реклама свършиха. Нека ви пусна крайния вариант. Маестро, клип. Има два вида хора. Тези, които преследват новото и всички останали. Като бяха яки фиджет спинарите, те имаха по един за всеки пръст. Та тия хора вече имат билети за декември за оня филм, дето. Ае, отсъща се. А като излезе нещо ново с още една камера или няма копче, истерия, опашки, спане пред магазините. С две думи. Ако знаеш, че ще искаш следващия модел телефон, преди да знаеш какъв е, тази услуга е за теб. С апгрейд за 6,99 на месец можеш да имаш последен модел телефон всяка година.